може да плати цяло лято на морето. Именно по този начин в летните курорти живеят десетки художници. Каква е историята на един от тях, продаващ картините си в Созопол? В репортажа на Даниела Пехливанова и Димитър Василев. Съвсем случайно срещнахме Тони. Седнал под дебел чердак, рисува портрети 2 пъти по-евтино, отколкото през зимата, когато работи в столицата. В замяна прекарва цялото лято в Созопол, всяка година. До кога ще остане, зависи единствено от клиентите. Само ако преди да дойдете вие, дойде едно друго. Само, че две близначета. И утре ще имам 60 лева. Ще стана сутринта в 6 часа, ще ги нарисувам. Тони обясни, че не се чувства безотговорен. Смята живота си за сбъдната мечта. Живее от това, което умее най-добре. Хобито му се е превърнало в работа преди повече от 30 години. От тогава му се е отдал изцяло. За разлика от останалите портретисти обаче, няма да го срещнем в центъра на Созопол, разпънал статив направо на улицата. За работно място е избрал една от най-старите къщи в града. По този начин сбъдва още една своя мечта. Тази къща отдавна я бях набелязал. Тя от 19 век. Има в регистъра на Национален исторически музей. Зара пък е последният му модел. Мама пита дали искам да ме нарисува и аз си казах, че искам. Точно на 8 години и половина ще бъде запечатана на рисунката. Как точно успява да пресъздаде с такава точност лицето и Тони не можа да ни обясни. Дори той понякога се впечатлявал от резултата. Да я пазиш и нека те радва. Есента обаче всичко се променя. Тони, както и останалите портретисти, напускат морския бряг. Всеки се връща откъдето е дошъл. Той, например, отново ще отпътува за София, където успоредно с рисуването и изложбите преподава танци.